Майка ми викаше Тео. Срещата ми с този човек промени целият мой бивш живот. Добър ден, аз съм Лука Лама. Почва го да добре. Теодор Край, приятел. Пенсиониран човек на милиция. Просто първият път, като се напиете, колата ви смачка като куче. Като последното безпризорно улично псе. Тео, не знам дали все още се сърдиш на баща си. Много те обичам. Но по-скоро ще умре, отколкото да ти го кажа. Обичам те. Твоята майка. Може да влезете! Не ме бутай! Абе, не може да влезете! Не ме бутай! Къде е книгата? Къде е? Ще те убия, ей! Когато препиша целият диалог и вмъкна арките, ще дойде и краят.